Здравейте, аз съм мишката Димиджи. Играя заедно с Слънце 1, 2, 3. Ние сме приятелки в играта. Това е най-великата игра. В момента сме в стая Survivor. М- м- и се мъчим да оцеляваме. Заедно с другите мишки. Тук има разни мишки, които не могат да играят. Наричаме ги нувове. Ние сме обаче от протата, дето почти винаги оцеляваме. И сега аз умрях. Сега ще видим Слънце колко ще оцелее. Оня химитака си пуска конфетите. Шамана е много зле. Давай, Слънце, ти можеш. Ние с Слънце не се убиваме, понеже сме отбор. Аз не убивам, тя не ме убива. И така се спечелваме сиренци. Опа. Лелеле. Оле, това беше много тъпо умиране. Давай, Слънце, убий ги. И тя умря. Еми, явно тези другите са добри. М, Сега почва нов мап. И сега ние ще поиграем малко рейсинг с Слънце. М, Там мишките се състезават. А, ето. Слънце и сега ще дойде. В рейсинг мишките се състезават. И няма шамани, никой не цели, но е по-трудно. И аз се покачих първа! Давай, Слънце! Дали ще успея да го мина или ще умра. Аз обичам най-много рейсинг. Слънце може да ви покаже моя профил. М, Слънце ще ми покаже моя профил, колко рунда съм изиграла. Тя също много обича рейсинг. Също и Survivor. Рейсинг също обича, но Survivor повече. М, ах, Чакайте да видим нейния профил. Тя има 151 изиграни рунда, 55 от които е успяла. Стигнала е до подиумите 32 пъти и има 5 фърста на рейсинг. На Survivor е изиграла 747 рунда. Била е шаман 68 пъти. Оцелвала е 352 мишки и е оцелявала 283 пъти.
А пък на моя профил в рейсинг аз съм изиграла 1167 рунда. 635 от тях съм ги минала. Стигнала съм до подиума 440 пъти и имам 152 фърста. На Survivor съм изиграла 94 рунда. Била съм 12 пъти шамана. Убивала съм 40 мишки и съм оцелявала 41 пъти. И сега да се върнем на играта. Сега ще гледаме слънце, как не може да го види. Да много мини. Не се знае дали и аз ще успя. Мапа не е толкова лесен, особено за нас. Протата. Давай, слънце, аз влизам, ти седиш там. И в мразя го този мап, много е труден. Знам дали някой от нас ще успее да го минем. 2016 много трудни мапове създават. Защо? Давай. И аз умрях. И Белбрадия умря. Вижте и титлата, а моята титла е търсач на сирене. Ах, обичам рейсинг. Опа, майн трябваше да те изчакам, слънце. Нищо, ще останеш без едно сирене. Сори. И дойде една моя приятелка. Тя ми е приятелка от играта. Аз ще прекъсна за малко. Снимам клип за играта. Семико. Сега дойде една приятелка. Така, сложихме и парола на стаята. И дойде някакъв, дето не го познаваме. Опа, чакайте, сега се досетих. Той беше от Survivor, дето ни спасяваше. Сега ще видим дали кой ще го успее. Май всички ще го успеят, не е толкова трудно. И слънце от